Здравейте, приятели, аз съм Джеймс и добре дошли хора в едно ново видео. В това видео, хора, ще играя срещу вас. Така, сега ние ще изиграем два мача и ще ги карам подред. Така, първият е това момче, който съм го бил 12 на 5. Наистина, хора, много се извинявам, че лаги, но това е положението. Така, сега Санчес. Абсолютно никакъв гол, защото даже не оцеля врата. И сега тук навътре навлиза Куки за Лазар, страхотен финт тук на Куки за Лазар, ударно за Лазар и това е 13 на 5. 13 на 5 резултат, който ме устройва. Много Куки за Лазар, какво прави това момче днес? Страхотен финт на Куки за... Това е дуспа. Това е дуспа. Те му я копна. Санчес. Оп. Изварди. Ужас. Спаси дуспата. Така. Така. Сега Куки за Лазар. Подава към Пабло Форнаус. Или Пабло Форнаус. Да. Сега. Хават навлиза удар на Пабло Форнаус. 14 на 5. Доста нереален резултат, но резултатът в момента е факт. Така. Сега Алекси Санчес. Какво ще направи тук? Чилийският национал подава към Флориан Грилич, удар на Флориан Грилич, 15 на 5 и това е, хора, край на матча, тъй като остават още 6 минути, но това за мен лично е край на матча. Така, страхотен пас към Куки за Лазар. Куки за Лазар, удар на Куки за Лазар, 16 на 5. Сега започвам. Както виждате, това е отборчето. И така, 46% шанс за гри шанс, извинявам се за объркването, 46% за гри шанс. Санчес, о, шит, не можа да мине през тази стена. Така, отново има гри шанс. Сега Рикардо Кака навлиза навътре. Рикардо Кака, какво ще да прави тук? Рикардо Кака! Един на един. Сега Санчес, страхотно подаване тук към Киесуке Хонда, който навлиза навътре, сега обръща Киесуке Хонда, удар на японеца и това е, би трябвало да е 2 на 1, точно така, супер! 2 на 1. 2 на 1 и така, сега нека... целта ми е да ги направя поне 7. Но може да не ги направя, както и да е. Сега страхотно обръщане тук на Рикардо Кака. Сега удар на Кака и това е 3 на 1. Сега Алекси Санчес. Видим какво ще прави тук чилиец с продаване към Киесуке Хонда. Хонда с своя по-слаб ляв крак. Своя по-слаб десен крак. Сега това е 4 на 1. 4 на 1. Все още имам шанс по него да направя 6. 7 няма, 6 да. Така, Санчес. Обръща Санчес. Далечния гол. О, шит, какъв гол. Точно така. И това, хора, е край на матча. Да, това ще беше, хорачко, за днес. Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. Аз бях Джеймс и чао, чао. И така, хора, сигурно сте забелязали новия ми банер, който е направен от един пич на име VS Gaming, чийто линк е долу в описанието. Отворете, хора, линка към канала му и ако ви хареса канала, може да се абонирате. Това беше, чао.